Лазар Марин. Лазар Марин срещу Антон Огнянов. Пас по земя. Този на Ботев. Лъчезар Балканов открива резултата в 34-та минута. След тази атака провела се по левия фланг на Ботев. Лазар Марин потърси. Играч в жълто-черно в лицето на Лъчезар Балканов. И той от няколко метра по диагонала остави Благой Макенджиев безпомощен, насочвайки топката точно под напречната града.